чували ли сте за Хари Потър? Всички сте чували за него? Знаете ли, че вчера той ми беше на гост? Не вярвате ли? Там едно момченце ми прави така. И още не. Той ми беше на гости. Имам доказателство. Да. Когато си е тръгнал, си е забравил вълшебната масичка. Да. И сега ще ви я покажа. Майстро, музиката.